Кажи, имаш ли мултицет или пробна лампа да проверим тока? Бе, нямам. А искам да попитам защо колата ни пали. Ни пали. Не иска да пали. Въртя, пада акумулатора, зареждам го, пак ни пали. Кой ще правим? Майстре, що ни пали колата? Опа, брат! Ако върти и не пали, значи проблемът е или с горивото, или с тока. Щом акумулаторът пада бързо, може да е стартера слаб или масата да не прави добър контакт. Първо провери кабелите на акумулатора, да са стегнати и чисти. После виж дали идва искра на свещите, ако е дизел, дали подгряващите свещи работят. Кажи ми като върти пушек, излиза ли от ауспуха или сухо върти и не дава никой знак. Сухо върти и ни дава знак да запали. Сухо върти. Опа, брат, ако върти на сухо и нема пушек, значи гориво не стига до мотора. Първо провери дали идва ток до горивната помпа. Като завъртиш ключа на контакт, трябва да чуеш леко жужене отзад при резервоара. Ако не се чува, бушонът или релето е заминало. Ако се чува, значи филтърът може да е запушен или горивната помпа е слаба. Дай да го проверим стъпка по стъпка. Контакт, жужене, бушони и ще я запалим тая кола, брат. Ще я запалим ли, брат? Утре? I got the point, bro. The car must start. No excuses. Step by step, we'll find the problem and fire it up. God is with us, bro. Ей, на български гори, Нелио, на български. Опа, брат. Разбрахте, на български ще я въртим. Бог е с нас. Колата ще запали. Айде, казвай какво става с помпата. Чува ли се или мълчи като камък? Мълчи като камък помпата, мълчи. Охо, брат, щом помпата мълчи като камък, работата е ясна. Първо провери бушоните и релето. Ако те са здрави, значи или няма ток до помпата, или тя е заминала. Вземи един кабел, подай директен ток от акумулатора към помпата, да видим дали ще жужне. Ако и тогава мълчи, Бог да я прости, нова помпа ще слагаме.